Yeah.
6-4. A sam dovole, če to mňa chýža, ne se nadjala na zlato parí, a na nebelo, za mne se pridobťa, dom od kryštály i zlatý stejný. Nech vedaj na dovolenie.
15 глава от първото послание на Светия апостол Павел до Коринтян. Напомням ви, братя, Евангелието, което ви благовестих, което и приехте и в което стоите. Чрез него се изпасявате, ако го държите, както съм ви благовестил, освен ако не сте напразно повярвали. Аз ви предадох най-напред онова, което бях и приел, че Христос умря за греховете ни според Писанията, че Той бе погребан и че на третия ден възкръсна според Писанията и че се яви на Кифа, след това на 11-те. После се яви на повече от 500 братя наведнъж, от които повече са живи до днес, а някои починаха. После се яви на Якова, а след това на всички апостоли. И най-после от всички яви се и на мен, като на някой извер, защото аз съм най-малкият от апостолите и не съм достоен да се нарека апостол, понеже гоних църквата Божия. Но с благодата на Бога съм това, което съм. И Неговата благодат в мене не беше напразно, а повече от всички от тях се потрудих. Ала не аз, а Божията благодат, която е с мене. И тъй, било аз, било те, като проповядваме и вие така. Така проповядваме и вие така повярвахте. И ако за Христа се проповядва, че е възкъснал от мъртвите, то как някои помежду вас казват, че нямало възкресение на мъртви? А щом няма възкресение на мъртви, той Христос не е възкръснал. Ако пък Христос не е възкръснал, то празна е нашата проповед, празна е и вашата вяра. При това, ако наистина мъртви не възкръсват, ние наистина, ние излизаме лъже свидетели Божии, понеже свидетелствахме за Бога, че е възкресил Христа, когато не е възкресявал. Защото ако мъртви не възкръсват и Христос не е възкръснал, ако пък Христос не е възкръснал, суетна е вярата ви. Вие сте си още в греховете. Тогава и ние, които са умрели в Христа, са загинали. И ако само през този живот се надяваме на Христа, ние сме най-окаяни от всички човеци. Но ето Христос възкръсна от мъртвите и за умралите стана начатък. Понеже както смъртта дойде чрез човека, така и възкресението от мъртвите дойде чрез човека с главна буква. Както и Адам, както в Адама всички умират, тъй в Христа всички ще оживеят. Но всеки по своя ред начатък е възкръсналият Христос после. При неговото идване ще възкръснат ония, които са Христови. Амин! А след това ще бъде краят, когато Той предаде царството Богу от Отцу, когато унищожи всяко началство, всяка власт и сила, защото Той трябва да царува, докато тури всички врагове под нозете си. А най-последен враг, който ще бъде унищожен, е смъртта, защото всичко покори от нозете му. А щом се казва, че всичко е нему покорено, очевидно, че освен онова, който е подчинил нему всичко. Когато пък му бъде подчинено всичко, тогава и сам синът ще се подчини на онова, който му бе всичко подчинил, да бъде Бог. Всичко в всичко. Инак, какво ще сторят ония, които се кръщават, вярвайки във възкресението на мъртвите, ако изобщо мъртвите не възкръсват? Защо ли се и кръщават, вярвайки във възкресението на мъртвите? Защо ли и ние се
подлагаме всеки час на опасност. Всеки ден умирам. Това ми е вашата похвала, която имам в Христа Исуса, нашият Господ. Ако аз, тъй да кажа по-човешки, се борех с верове в Ефес, то каква полза за мене, що мъртви не възкърсват, да ядем и да пием, защото утре ще умрем. Не се лъжете, лоши беседи развалят добрите нрави. Свестете се както трябва и не грешете, защото някой от вас нямат познание за Бога. За ваш срам го казвам, но ще каже някой, как ще възкръснат мъртвите и в какво тяло ще дойде. И в какво тяло ще дойдат. Безумецо, това, що ти сееш, няма да оживее, ако не умре. А когато сееш, не сееш тялото, което иска да стане, а голо зърно. Например, пшенично или друго някое. Но Бог му дава тяло, каквото си иска. И на всяко семе собственото му тяло. Не всяка плът е все еднаква плът. Друга е човешката плът, друга е скотската плът, друга рибешката, друга птичата. Има тела небесни и тела земни, ала друг е блясъкът на небесните и друг на земните. Един е блясъкът на слънцето, друг е блясъкът на месечината, друг е пак блясъка на звезда от на звездите, па и звезда от звезда се различава по блясък. Тъй е и във възкресението на мъртвите. Се е се тление, възкръсва в нетление. Се е се в безчестие, възкръсва в слава. Се е се в немощ, възкръсва в сила. Се е се тяло душевно, възкръсва тяло духовно. Има тяло душевно, има и тяло духовно. Тъй е и писано, първият човек е дан стана жива душа, а последният Адам животворен дух, но първо не иде духовното, а душевното и после духовното. Първият човек е от земя, земен, вторият човек е Господ от небето. Какъвто е земният, такива са и земните. И какъвто е небесният, такива са и небесните. И както сме носили образа на земния, тъй ще носим и образа на небесния. И това ви казвам, брата, че плът и кръв не могат да наследят Царството Божие. Нито тлението може да наследи нетление. Ето тайна ви казвам, всички няма да умрем, ала всички ще се изменим. Изведнъж, в един миг, при последната тръба, ще затърви и мъртвите ще възкръснат, нетленни, и ние ще се изменим, защото това тленното трябва да се облече в нетление и това смъртното да се облече в безсмъртие. А щом това тленното тяло се облече в тление, в нетление и това смъртното тяло се облече в безсмъртие, тогава ще се сбъдне думата написана смъртта, биде погълната с победа. Де ти е смърт е жилото, де ти е аде победата. Жилото на смъртта е греха, а силата на греха е законът. Да въздадем благодарение Богу, който ни дарява победата чрез Господа нашего Исуса Христа. И тъй, братя мои възлюбени, бъдете твърди, непоколебими и напредвайте винаги в делото Господне, като знаете, че трудът ви не е напразен пред Господа. Амин. Амин. Всеки от нас трябва да се изпита, дали вярваме във възкресението на мъртвите. Казвал съм ми, че сънувах сън, не знам преди години, че се намирам в ада. Фактически
пред Страшния съд. Този, който ме развежда, ме заведе при едно огромно помещение, като тези панаирните палати, грамадна палата. Вътре хората беха на тип, нали, като сардери. Но те не беха от плът, те беха само като сенки. И той ми говори, казва, тук са затворени ония християни, за християни става, които са завършили семинари, богословски факултети, духовни академии, но през целия си живот не са повярвали във възкресението на мъртвите. Тук ще чакат Страшния съд. Затова всеки от нас трябва да си направи за себе си вярвам и че ще има възкресение на мъртвите. Когато почина сина на митицата Томо Камарци, след погребението пътувахме заедно с свещеника, той ми каза, че тя е отишла при него след възкресението, след погребението и казала: Отче, абе, има ли никаква надежда, понеже се говори, че има души, че ще има възкресение и така нататък. И той казал: Ами ти слушаш ли аз какво четех преди малко? Аз прочетах: Не искам, брате, да не знаете за починалите, за да не бъдете без надежда като невярващите. А тя му отговорил: Е, да, ама аз съм от невярващите. Да, но аз съм от невярващи. Ами, трябва да повярваш. А как да повярвам? Ами, ти си намериш едно Евангелие, една Библия, почваш да четеш и повярваш това, което пише в Евангелието, ставаш вярващи. И тогава, как казал там на писателката, и тя ме помоли да и намерим една Библия на медицата, да почне да вярва във възкресението на мъртвите. За съжаление, казвам това не за укорявам хората, но на моята сестра, една колежка, сина и се отдави в язовира, ако не се лъжа, и при погребението майката задала същия въпрос тук на свещеника, а той отговорил: Ма вие сте интелигентна, образована. Тогава сестра ми работеше в радиото и тя работила, и майко, вие сте образована, интелигентна жена, как може да вярвате във възкресение, не видяхте къде го хвърлим. Ето, и такива има, които такива владици, свещеници, пастири, учители, които не вярват във възкресението на мъртвите, ще чакат Страшния съд. И ако там наведите, казва писанието, съвършили добри дела, ще възкръснат за добро, но ако съвършили зло. А тук чухте какво казва апостол. Първо ще възкръснат кои? Ония, които са Христови. А в 20 глава от Откровение казва: А ония, които участват в първото възкресение, над тях втората смърт няма власт. Няма власт. Така че, дай Боже да участваме в първото възкресение. И затова какво трябва да правим? Това, което казва апостол. Да бягаме от греха. Да бягаме от греха. Нема повече да говоря. Тук ще поговорим сега и за тия нужди, които имаме и те молим за тия хора. Нали народа казва лошо, злените молихи или зло, зле ме разбрахте, но в миналото събрание, нали, аз тук споменах за това, че едни ме нарекоха, че за едни съм майка, па за други съм мащеха, нали, и за това, че техните сирови ги няма в тия списъци. Но сега ми се обади сестра Тали и казва: Моите синове си ги сложил там едни списъци на хора, които имат психични проблеми или нужди,
веднага ги задраспайте оттам. Моля ви се, синовете на Таня, ги задраспайте. Моите синове са много добри, добре и добри. Нито ще ви кажа колко пъти сме ходили при нейните синове. Аз я разбирам, нали, всяка майка иска да не се чуе за нейния син или за нейната дъщеря, че има нещо, че не е добре. Обаче работата е в това, че много майки и бащи не разбират, че децата им не са добре. Те последни разбират, че децата им имат проблем. И такъв е проблема с Любомил. Нали? При нас идва Любомил, нали я виждам? Да. При цялото време прави е така нещо. Повишето си е обладано. Нали, тя в рейсовете, в трамваите се карат хората и аз се питам, абе миле, защо се караш с този човек? Какво ти е направил? А ти не гони човек? Какво бе? А той ме напсува. Тя чува гласове и се кара, нали, с хората. Сега, моля ви се, изтрите ги тия. Съжалявам, ето аз не съм я питал дали да ги пиша, обаче от друга страна, Марето Сукари, тя пък се сърли, че нейния син не сме го зар по големата. Нали, едни се сърлят, че не съм ги включил, други, че пък съм ги включил. Но аз съм ги вземал тия от големия списък, където се молим за 320 души и там са ги предложили да се молим за тези. Нали, за този, за този, за този. И съм извадил хората, които са с по-сериозни проблеми. Болни от умори, ето сега ще ви ги прочита. Нали? Да. И ако някой от вас е на мнение, че неговите роднини или неговото име трябва да се махне от тук, сега казвайте. Списък на хора обладани за молитва. Милена, паник атака от казанък. Постоянно се обажда жената, имаше още една с нея болницата, другата се оправи. Надяваме се и тя да се оправи, тя ходи на църква, евангелска църква в казанък. Кирил, брата на Влад, обладан от хазарт. Сега сигурно чухте, че се води списък на хора, които са обладани от хазарт и те сами се съгласяват да не ги пускат в игралните домове. Официално по телевизията съобщиха хора, които са обладани от дух на хазарт. Властите взимат мерки, нали, тия хора да им помогнат. А роднините на тия хора не годуват, че ние се молиме, нали, за такива хора. За Кирил, на Кирил Шидеров, сина му, обладан е от дух на хазарт и у дома дойде един палестинец. Позваня ми, отвори вратата, ми каза, съм палестинец, съм за българка, говори български добре, имам проблем. Кажи, какъв е проблемът? Имам една прекрасна жена, българка, и две прекрасни дечица, но взема ли аванс или заплата от предприятието право в игралния дом, докато не свършат парите, докато не мога да се освобода. Молихме се за развързване, той човек повече не се обади, един път е избал, нали? И това ми казва, надявам се, че Господ го е развързал. Да, викам, няма да ходиш тези игрални домове. От предприятието взимаш заплатата и право вкъщи. Право вкъщи. И като се прибирам, вика, жената ръве, децата ръват и аз няма шо да им дам. Разбирате ли какво става тия? Какво е това? Ми демон. Зависимост. Нали, официалните власти казвате ми зависимост. Те го съобщават по телевизията вече. А? Съобщават го по телевизията това, да, че е зависимо. Който желая да се включи в този списък, да не ги пускат. По-натам има проблема, има такъв проблем, има сестра Имела. Сестра Имела чува, запяват и се някакви родовски песни, някакви, нали, ние знаем, че ни си запяват Святия Дух понякога
тия песни, но тия песни техните са съвсем други. Там се възхваляват. Нали, той, който е най-добрият играч, или той, който е... И такива песни, които не са за, в църквата и не, и не може да се отървят. Да се молим, Бог да я развърже, това е дух. Любомила също и се запяват някакви песни и аз се питам какъв дух ти, каква песен ти се запяват. Ами партизан за бой се стягава, грабай как беше, пушка на рамо, на рамо и така нататък. Партизан за бой се стягава, мята пушка на рамо. Партизан за бой се стяга, мята пушка на рамо. Тя си е пяла някой като комсомолка и сега мухави и ги припомня. Знаете Сервел в какво състояние? Той си е огладал момчето, но родителите си отидаха, те не приемаха това, че е огладан. Отиваме ние с Кирчо, той почина, Кирчо Любаров. Бехме там, до тех работехме, правихме мозайка с него и отидахме да се помолим за Тервел, на Тервел, а баща му, брат Иван, вика, кой ви знае къде сте ходили по жени и сега идвате тук да се молите, вика, абе, нали виждаш откъде идваме, бе, разкакви жени, бе, кой ти каза, че сме ходили по жени? И ние страх ми си гледаме. Не става на сила. Ето, той не иска да признае, че Тервел не е добре. Вие го виждате Тервел, като дойде между нас, какво, в какво състояние. Обаче родителите не иска да признаят. И те си отидаха и той сега живее с някакво момиче, което е болно от шизофрения. И ние какво да направим в църква? На свободни начала. Какво да правим с тия хора? Красимир, алкохол. Важното е, че Красимира иска да се освободи от алкохола. И аз вярвам, че Господ ще я освободи. В събота дойде едно момче, Ясен, като свърши службата, вика, искам да говоря с вас, какъв е проблемът, искам да се освободя от алкохола. Не мога. Моля ми се, молете се за мен. Дайте един мирен договор, ето един мирен договор, че ти тук вярваш ли Бога? Вярваш. Вярваш ли, че Исус е възкръснал? Вярвам. Вярваш ли, че умрял за греховете ни? Вярвам. Щом вярваш, работата е много лесна. Остави се в ръцете на Бога, Господ ще ти помогне и ще видиш, че ще забравиш и алкохола, и цигарите, и няма да си даваш парите там на... Така, по-натам, Красимир на Димчо, брат му, да бъде развързан от алкохола и от лоши приятели той има, т.е. не приятели, а колеги. Нали, поканял на някакъв колега там, уж християнин майче се е представил и Краси е почнал да говори нещо за Бога и то отбора му да говори. Вън! Вън! Във по-едно дено да говорите за Господ. Да и какъв християнин? Вие представяте ли си някой от вас да дойде и вие да му почете да му говорите нещо или той да ви говори за Бога и вие да ми изговорите. Но Господ да го опази от такива приятели, такива християни. Елия, знаете, тук ли е Ели? Нема е. И за нея се молим. Иво на сестра Цецка сина и също е вързано дух на алкохол. И цигари. А? И цигари. И цигари. Също. А, и цигари. Да ми трябва да прибавим и аз и цигари. На страцетска си не. И цигари прибавете. Тя е Красимира май пуши. Красимира май също пуши. Кой? Красимира. А, Красимира и пуши и пие. Мисля, че пуши. Виолета, хазарт и наркозависим. Виолета е племеница на брат Иван, неговия брат е починал, майката на Виолета почина, тя е сама и само ходи по
Чичо си иска пари за алкохол и за наркотици. Господ да и помогне. По-надолу стояли Даниел на Стратаня, задрасквам ги и на техно место. Нали, аз съм писал тук, обади се с нощи от Димитровград, един брат Роман, моля ви се, молете се за мене, имам много болки по гръбначния стъп за развързване и освобождаване на дома ми. Но може би тук трябва да сложим някой, който е зависим. По-надолу е Радослав на сестра Мария Марето Зети, на 10 май му предстои операция. Но е също и зависим от алкохола. Мартин, наркозависим на пичето си не. Грешка на Баптистската църква не ги кръщава, нали, да пораснат, а трябва да бъдат спасени и тогава да ги кръстат. Трябва да бъдат спасени и кръщението е нещо като така информация, че са вярващи и че са спасени. Те не признават, че кръщението е тайнство. Не знаме какво става. И сега тук искам да ви кажа, че Божия църква е имала във Враца събор 1968 година и Божия църква са решили да се кръщават децата. Деца да се кръщават и да няма второ кръщене. Защото това е описано в Вселенските събори. Анатема на уния, които повтарят водното кръщение. Анатема, разберете, и тия сега проповядват, Бог да ги помилва тия пастири, обаче те, ние това католическо или православно, или конгрешанско, или такова, не ги приемаме. Ние трябва да се кръстите при нас втори път. А това е попадате под проклятие. Това си е ваш проблем, нали? Това опасно ли, извинявайте? Моля? Опасно ли е второто кръщение? Опасно ли е това второто кръщение? Ами попадате под проклятие. На Вселенски събор е записано. Който се кръщава втори път, да бъде отлъчен от църквата. Анатема. Анатема значи отлъчен от църквата и обречен на вечно унищожение. Да, защото исках и мене втори път да ме кръщават и добре, че не спаси сестра. Успяха ли? Да, успя сестра ми не спаси, да. Защото аз съм кръстена... Ама народа не знае. Българския народ не е наясно. Искам да ви кажа, че 4 години по-късно обаче, в 1972 година, отново Божия църква я събират и нареждат да почна кръщават втори път хора. А това е решение на КПС на Съветския съюз 1954 година да се забрани кръщаването на деца, да се кръщават когато станат пълнолетни на 18, на 20 години. Ако поискат. Да не се кръщават. А 57-ма година, няколко години след това, и на ЦК на БКП. Антон Югов и Вълко Червенко викат, патриарх Кирил му казва, да се забрани кръщаването на деца в България. И нали, в първата книга Отклонението ще намерите нали, цялото решение на Централния комитет и извадки там малко някакви неща доклад, от докладите в кое село колко деца са кръстени, особено в племенските села, там тия села, много села има кръстени по 200, по... аз не чуда как се раждали по 200 деца в едно село. Сега в едно село едно дете се роди нали, на три празни. 200 села по 200 деца кръщава. И затова ония, които напрягат, ние се молим и за
брат Мирослав, нали знаете, в Германия, идва там от германски църкви, 50-ни и други църкви, и искат да се кръстат те и децата втори път. И те казват, няма да се кръстат. Ами, една сестра, която ми се сърди много, много ми е сърдита за това, тя ми казва, говори бе, говори им да се кръстат втори път, те ще им помагат, от църквите ще им помагат. Ами, заради помощта ние да решим да отстъпим от Божието Слово. И какво да кажем и какво пише Библията? Четвърта глава, Ефесяни. Един е Бог, един е Господ Исус Христос. Една е вярата, една е надежда, едно е кръщението. Край. Едно е кръщението. Не може 10 пъти да се кръщава. Това е истината. А това, че една църква е приема, друга не приема, това са решения, записани в техните устави. Те и си имат устави и сестра Мара Вирчева, като се молила, каза, Боже, благодаря ти, че ние не сме като православните, като католиците, не се кланяме на немите идоли, на иконите. И изведнъж чува, вие сте икона, а вие сте идолослужители. Защо? Ама Господи, ние не имаме икони. Нямате икони, но с вашите устави и вашите доктрини изопачихте Словото ми. Вашите доктрини. Тая доктрина, тая църквена доктрина. Ако не си спасен, не можеш да те кръсти. И сега ние сме стигнали тук до Мартин. И той не е кръстен. И е на 36 години. И не е кръстен. И е роден в църквата. В баптистската църква там се е родил. Нали, има отделно помещение, живееха там хората. И там е израснал в църквата тия години през цялото време. И сега е станал наркозависим. И ние се молим, ама той е отстранен от църква, той не е кръстен. А техният пастир каза, а кръщението няма значение. Той е просто едно доказателство, нали, че той човек е спасен. Той е доказателство за нас, нали, че няма значение ли? Има значение. И сега, понеже на мене аз се молих и казвам, Господи, понеже аз също съм кръстен два пъти, нали, един път, православната църква и един път в Пенисата. И тогава, и аз нищо не съм разбирал, съгласявам се, айде да ме кръщават. И брат Борис, нали, казва, брат Петре, ти имаш ли вълно кръщение? Викам, да имам две. Е, да, ама тия кръщенета не са, ние не ги признаваме, защото не са в течаща вода. Викам, а, моето е път точно в течаща вода. Нали, пасти Русино, ни заведе горе в Бояна, в един мир, там на една ръка и там течаща вода, викам и кръсти. Ема ние тия 50-тите не ги признаваме. Вие разбирате ли какво става? И в течаща вода да е, и цяло подава, щом са, не са от нашите, ние не ги признаваме. Айде пак да се кръщава. И така, ние ще се молиме за Мартин, но Мартин трябва да се кръсти. Какъв християнин е? Той цял живот е в църквата там и братята му, майка му, баща му е дякон църквата, той не е кръстен. Но не е само това. Как се казваш това от Сандански? Димитър Подгорски. Димитър Подгорски, иконен заради вярата, знам, че там е проповядал на младежите, но неговият син не е кръстен. Той е пастир на църквата. И синовете им не са кръстени на тия хора. Какво да ги правим? Продължаваме. Мартин, Димитър и майка му от Добрич, Велислава, психично отклонени, тя се обадила, Милка, 50 годишна, също депресия, списък на хора, които са болни от шизофрения. Кристина на Стара Розалия, знаете. Людмил. И сега тук нещо искам да ви кажа за Людмил.
Вие знаете, че тук е там седеше майката на Людмил и ми прекъсна, както говорих, тя сама ми прекъсна. Абе, моля ми се, сама ми иска да се му убива, да на тук дойде. И ние я питаме, вярваш ли има Бога? Да, вярвам. Марето е нема тук, ама тя вика, Бог е кръстища Святия Дух, не знам кога на бърза ръка е кръстища Святия Дух. И Димчо я попита, къде работиш, къде живееш, в Германия съм. И между другото, нали, в Германия вършила си такива грехове, еми да, вършила съм такива, и от това ти е проблема, от това е проблема на сина ти. И сега една сестра не е разбрала, че не се отнася за нея и тя ми се обажда и ме направи на пух и прах, на бъдеш попрел, дето вика народ, ти, аз толкова съм те уважавал, аз ти прощавам, чакай бе, и не ми дава думата да я спра, вика, абе чакай бе, не става дума за тебе, друга жената, абе чакай бе, бам, телефона затвори, прощавам. Наистина, нали, говорих ми не от път, предупредих, ние сме свидетели пред месеци и порадали млади момичета, ходили са в Холандия, в Германия, в Италия, в Гърция и са проституират. Ето, пред мен се го казва. Сега аз няма да ги кажа тук имената, защото ако аз го кажа, техните грехове тук ще дойдат на главата. Нали, хората ми се доверяват, изповядват се, ние се молим и ние сме свидетели, но от момичета беше психически, нали, беше обладано. Беше обладано и като му казахме там да видим какви книги има, да изгори книгите. Изгори книгите и както си вървех по тротоара, изведнъж някой ме вика, брат Петър, аз съм Еди Пояси, как си? Добре съм, почнах работа и дойдеха с едно момче, вика, запознай се, това ми е приятелът, нали, на Боли на Ливада дойдоха. Ето, Господ върши тия чудеса, освобождава ги, но те трябва да си изпълнят на греховете. Тая сестра вика, ти да ме правиш на такава, чакай ме, за друг човек става, твоя син, Людмил ли се казва. Но не иска да ме чуе. Сега, тая сестра, чието син иска да се убие, ако тя ги върши такива работи в Германия, оттам идват проблемите. Ние може да викаме, да постиме, каквото и да правиме, а тя го прави за... А Бог го прави за да изпаси душата. Да. Да изпаси душата, защото ако спечели много пари, каквото и да спечели, ако отиде през вечността да гори в пада там в бездната, каква полза? Същото е и за сина. Ние ще се молим за този човек. Но той трябва да дойде при нас. Да се помолим, да поговорим с него. Да поговорим с него. Да му дадем един мирен договор, да му дадем една Библия, един нов завет, да почне да чете, ако иска да повярва, ако иска да се спаси. Иначе ние не сме чудотворци. Аз знам, че неговата леля, Събота каза, ама ние искаме Бог да направи чудо. Бог да направи, нека направи чудо Бог, ама човекът трябва да си повярва, да повярва. Чудеса прави Бог. Прави Бог и чудеса. Но човекът трябва да повярва. Така за Любомила ви казах. За Анели има проблем, знаете, на сестра Снежана, пианистката дъщеря и тя постоянно пости, има някакви страхове. Господи, освободи от тия страхове. Дъщерята на сестра Годинка, сега. Тя почва да ходи в едни тия младежки църкви. С нощи дадаха по Благовен Белек там. Къде видят ново поколение, може да бъде гледали, видите какво правят. Качват във въздуха, момчета, момчета, пляскат, рипат.
И какво става? Брат Зарев отишъл да види кое е това ново поколение. Свършва службата. Пита го пастера. Какво ще кажеш, брат Зарев? Какво ще кажеш за нашата църква? А той каза, ма това не е църква. Е, към мене, това е младежка църква. Ма това е лудница, бе. Ама в лудницата е по-тихо, отколко при вас, бе. Ма какво правите ми? Рок, рап, блъскат, трескат. И някои от тия деца се му убиха. Самоубикате ви, една се пърли от 8 етаж, друга от 12 етаж. И кой ще отговаря за ти? Пастор Павел. И когато говорим за тия неща, нали, и родителите не ги интересува. И за това говорим. И те за това реагират. А вие знаете какво откровение има. Ще има пошен. Ще има яростна съпротива. Но вие това говорят, защото хората загиват. Народът загива от липса на знание. Отивам на работа първа смена, малко там чакам 88 или не е толкова. Момчета, момичета, къде си тръгнали 5 часа? Бе? Бе, ние се прибираме. Откъде си прибирам? Еми от дискотека. Ма как бе? Той, вашите родители. Ма кога аз сте години на дискотека? Ми как кога? Тя почва от 12 ви. Ама вашите родители знаят ли? Знаете какво ми казаха тия деца? Ма кой ги пита нашите родители? Кой ги пита? Това са 12-13 годишни деца, сутринта се прибират в 5 часа от дискотека. Ходи ли на дискотека? Одивам на гости там. Едни съседи, дъщеря им се гласи нещо да излиза, а то беше 11 и половина. Късно, защото майка е болна. Дето и прави ти системата. Викам, къде ще ходи дъщерята? Ми отива вика на дискотека. Па каква дискотека бе, сега 12 часа. Ма ти не знаеш ли, вика ми, те почват от 12. Пускам телевизор. Дават един пример на Нова година ли беше на Рождество Христово и нека празник. Директора на Пирогов, запис. Директора на Пирогов върти някакъв телефон. И оттам се обажда, че е пиво, нали? Търси мене кой си. Аз съм. Господине, вашата дъщеря е в Пирогов. Елате да си я вземете, защото е падала на улицата и са я докарали това за помощ тук, но тя е мъртво пияна. И той отговаря. Не ме безпокойте, праз телефон. Да, да го потърви, аз говоря от църквата, това съм го чул. Не ме безпокойте, 12 годишната му дъщеря пияна в Пирого. Вие разбирате ли какво става с това народ? Къде върви този народ? Продължаваме на там. Александър на Богиня, ние се молим за нея по-добре. Тя също е искала да скача от прозорица. Слава Богу, майка е докара у нас, пред нас там, пред блока, молихте се в колата, по-добре. Но ходи и тя на някаква младежка църква. Дано Господ ни опази, да не се отклони. Иван го няма, Иван дето идва при нас, но аз сега пред вас. Тук ли? Другия край може да говориш. И за него ще молим сега. Тук ли? Да. Иван почва да ми съмнява нещо, защото питаме за Величко Велев, за това, за оня, питаме за инженер Зегов, оня ден. Инженер Зегов беше пратен от Централния комитет на партията в завода да оправи, че работите не върви, и там ще е електрокарния завод. И аз съм ви казал за майор, не, за полковник Владимиров и капитан Рангел Величков, че Господ ми откри, че
Ангел Величков е пратен при мене като монтьор, в действителност и капитан от контрразузнаването. И те двамата са ходили при него и са ме клепали там, да ме чуят, ако искат. И Зегов ме вика, канцеларията на директора, и вика, в твоята бригада има двама лъже патриоти, казвам неговите. Всеки ден идват тук и лъжат, че бригадира Петър Велев и неговите хора не работят. Аз слизам долу, минавам през твоята бригада и виждам, че всички работят, освен тия двамата. Освен тия двамата. Кажи ми какво да ги накажа. Аз викам, аз не съм по наказанията, те са си наказани, викам. Те не са добре, има обръщане внимание. И той дойде, събра бригадата и каза, в тая бригада има двама лъжи патриоти. Всеки ден идват и клеветят колегите си. Да спрат, защото ще ги пратят в шасиния цех да видят откъде, как се изкарва прехрана там в пушика и в заварките. Дима, в заварките. Но Владимиров, нали, като ходих в Чили, ме среща на портала и казва, ти имаш човек. Дай неговите пари. Викам, имам. И той е много голям. Еми, да не е някой министър. Викам, по-голем от министър. Е, по-голем от министър е само другара Живков. Викам, и от другара Живков е по-голям. И той няма по-голем от другара Живков. Другара Живков е най-големия българин. Викам, има, има. Той се замисли, о, дами, извинай, Брежнев. И сега, да не би Иване да те е пратил Владимиров, защото Владимиров ме защищава, той е Зегов ме защищава пред тия двамата, той е полковник и капитана, ме защищава и те се чудат, кой е моят човек, ето ме защищава. И аз да, ако да те пратили с такава цел, кажи им, че мен ме защищава Твореца и Господаря на Вселената. И техните полковници и генерали са като мухи пред тях. Не са и като мухи, ми са като бълхи, както е казал той за дявола, обаче те са пред Твореца на Вселената. Той ме защищава. Как може, нали, наежени срещу мене полковници, майори, капитани, не знам какви, и при всички случаи те закъсват, аз се оправя. Какво става? Николов, майор Николов казал, то Петър Велев сигурно е магиосник. Той вика, кой дойде тук при мен и почва да го клепи, пострада. А той на него му нищо му не. Ами, дали съм магиосник, не знам. Ама той ми каза, Ромен Николов, приготвил съм ти 7 години затвор. И разбрахме се за какво ще ме праща, защото съм англо-американски шпионин, защото изцерявам болни без да съм назначен от Министерство на здравеопазването, защото проповядвам религиозна омраза и така нататък. Но знаете какво стана? След няколко години майор Николов го вкараха в затвора и го осъдиха на 5 години затвор. И го осъдиха по същия параграф дейност против държавата. Това може, ако искате, напишете си. Майор Николов, ще видите, може да излезе в интернет. И Томи Караколев ми донесе един вестник, как се казва, че това вестник? Стандарт. Стандарт. Две страници от Стандарт, майор Ромен Николов от Държавна сигурност се осъде на 5 години затвор за дейност против държавата. Така че това, което за мен ми правят, той идва върху тях. На мен го гласат и сега отново ми гласат някакъв капан. Нали? Некаква, има някакъв заговор срещу мене, нали, трябва да ви го кажа.
И че тия хора, дето заговорничат, ще пострадат. Аз не желая на никого, никакво зло. Но, он и ден царува, ще отивам в една църква. Влизам, такава оградата, вижда се православна църква. Докато гледах пред оградата, гледах в двора, се оказа, че това е един огромен, огромен двор. И там този двор, има един хълм. Отдолу, около църквата и около хълма, отдолу, видях един човек там да работи нещо, за свято жито. Но горе на върха на хълма, се разхожда един мъж с коса и коси. Обаче коси бурен. Видяха едно растение, това е жълт равнет. Боже, ви го знаете, жълт равнет. Нали? Той въобще е толкова голем. И косача като замахна жълтия равнет, то се огъна жълтия равнет, плазна се косата и той пак се изправи жълтия равнет. Но косача изчисти около него тревата и като замахна втори път и отреза жълтия равнет. И продължи да коси плевелите и борените отгоре в църквата. Какво означава това, сами си го тълкуй. Ще има чистка в църква. Ама не от държавна сигурност, а от този отгоре с косата. И какво казва той? 13 глава от Марка, че ще настане такива времена, че едва ще издържат хората. Такова напрежение ще бъде, че едва ще издържат. И тогава Бог ще прати ангелите си да съберат всички ония, които носят съблата. Да ги хвърли, да ги изгори плевелите и след като изхвърли, изгори плевелите, ще прати ангелите си да събере житото и да го събере в житницата, да събере своите си. Ще прати ангелите. Първо ще има чистка. Това коронавирус не е случайно. Около 2 милиона са святищи. Сега ние се молим за свещеника, брат Христо ми е писал по скайпа. Спешно, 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 тъй като пише спешно, свещеник Димитре е болен от коронавирус. И една снимка и свещеник Димитър е писал отдолу и гледа, че това е край. Значи той се е учал, миличкия. Предал се. Предал се. А? Предал се. Предал се. И трябва да се предава. И да се молим и за Мирослав. Слава на Бога, днес се чухме. Значи той вчера оля ден е чувствал нещо, някакви болки тук от лявата страна, нещо. То си има причина. Дай да се молим и тия болки да се махнат. Господи, отстрани ги, ти знаеш как да ги отстрани. И днеска пристига един лекар, който не трябва да идва. Днеска ма пристигна. Той му казал, бе, Бог ме боли тук от десната страна. Я да видим. А той имал там някакъв шеф, ама са го шили с стоманени конци. И вика, ма това, какво са направили тия тук, бе? Що са оставили тия конци? Това се държи най-малко един-два дени. След това се махат. И вика, бори чантичката, взема тази специални някакви такиви, измъкна ги, болеше като ги измъкна и изведнъж ми олекна. И е така, забравят нещо, то си стои там и то си върти, обаче не трябва да се отчая. Моли ми се, Господи, да се махне това, дето го боли. И то се маха. И то се маха. Така и свещеника, сега той казва, не го казвай, че ми се подиграват, вика в Америка, ма нека ти се подиграват, бе, брате. Нека ти се подиграват, ти си свещеник. Носиш пороганието на кръста и като носиш това порогание, Господ ще те благослови. Бог ще те благослови. Затова ще ти се подиграват. И на мене ми се подиграват. И на мене говорят глупост. Обаче,
Когато тия глупости се говорят, аз имам най-такива свидетелства, че Господ след това ми говори. Ако мене гориха и ваше гори, ако мене опруха и ваше ми опруха. Това е, защото не познаха нито отца, нито мене. Те не познават Бога и затова ти се пресмиват. Те ако познават Бога, ще имат страх от Бога, няма да ти се подиграва. Но не се предавай, не се предавай, той е много по-млад от мен. И сега излезе, че това е край. Не го говори това. Няма една врата, но ще живее и ще разказвам делата Господа. И той е тук на смърт, че се маха, ще бяга. Така, продължаваме за другите, за които ще се молиме. Продължаваме. За брат Пламен. Брат Пламен се обажда и казва, че да, да, че на много места има болки и проблеми. И в стомаха, и в сърцето, и нещо вие му се сяд, загубва равновесие. Няколко неща. Ами добре. Той казва всичко, всичко ми е зле. Всичко ме боли. И ми е зле. Ами първо трябва сега трябва да се чуеме с него и с жена му, както с нощи го направихме с едно такова семейство. Те се издърпали там нещо и аз сега им казвам, искате ли, че ме послушате ли? Да. Хайде съпругата да поиска прошка от съпруга си за това, че не го е послушала. Ама не, няма не. Така е писано. Първо жената, после айти поиски прошка. Поискиха си прошка един от друг. И нещата се оправиха. Разбирате, в много домове така се запънат мъжа и жената, и става война. Война. А трябва колко е простичко. Абе, мъжо, прощавай ме. Абе, аз се искам. Не искам да те обидя. Абе, не искам да те обидя. Абе, може ти си простив. И той не върли никой. И той тогава се смягчава и казва, абе, жено, и ти прощавай. Защо се разправяхме? И Пламен ми казва, по цел ден се караме за глупости. За една дума се скараме, това е така, аз викам така, а тя вика не е така. Така е, косено е, стрижено е и по цел ден се караме, вика, за глупости. А защо е така? Защото са станали без да се помолят. За това е така. Ако сутрин двамата станат и застанат половин час на молитва, Господи, опази ми от това, от това, от това, Господ ще ги опази. Това за себе си ми казва. Ако стана без молитва, нещо ще се случи пред мен. Нещо ще стане. И ние се молим за Пламен, Господ, нали, да ги благослови и да ги помилва. Така, продължаваме натам с списъка, нали, разбрахме се. За Рома, добре. Писък на тежко болни за молитва. Кирил Обургат, рак на панкреаса. Петя, на сестра Теменушка, за пълно изцеление. Мариан, знаете ли случая, от 20 години една легло. От 18 дни, ние колко? 4 години? 20 години вече. А? Вече става 20. Сега вече е 20 години. Нали? Посетихме го за пар път от 18 години. Лекуване в Русия. Олови клетки са му пресаждали. Не знам какво са му пресаждали. Нищо! Е бърда! Сега да се помолихме за него и той се надигна на едната страна и жена му вика, о-хо, ти си могъл да се обръщаш, а ме кажеш аз да те обръщам. И тя не повярва, че той почна да се обръща.
И ще си да ги цели Господ за една книга. Една книга на тоя дълг там. И ти чуя внимание, дай ми книгата и падна. Но, има ли на тази обедената става такава рана, че доктора си е бъркал с ръката тук в бута надолу и е вадил там, го е чистил и сега лекарите са му казали, че тая рана никога няма да зарасне, на жена му са казали, няма да зарасне, той е обречен. Сега раната е колкото един нокът. Пак е чистът, но все още има рана. Ама все още има нещо, което е за изсвърлен. И сега, има една книжка от един унгарски писател и пастир ли, Чиста младеж. Много хубава книга. Обаче вътре илюстрациите, голи жени, полуголи, прегърнати, това, какво е това? Кое е напечатал тази книга? С разрешение на Министерство на просвещение. А иначе е чиста млад. Това, което пише вътре е добро, но тия илюстрации за там ли са? Те за там ли са тия илюстрации? И какво да я правя? Вижте изгора. Освен да се препечати някакси и да се махнат илюстрациите. Така продължаваме. Павел на Стара Теодора, Йосиф, Исулт, на Хилда в Израел, брат Панталей, дископатията, поправили си кръка малко по-добре. И мене, и аз съм малко по-добре, обаче вчера закъсах, той има и друга причина, но и аз се фърлих там да копам, като сиромашко не видело, разби ми се сърцето, краката, имам къп болки в мускулите. Мускулна треска. Но миналата седмица почистих там, корих такива плечки и ги почистих, за да може сега тук да копам. И като вземах греблото там и казах така, и хоп, едно яйчице. Яйцето е пресно. Кокошката няма да го снесе на средата на градината там, и да го затрупа отгоре. Никакъв случай. Продължават. И после пищат. И аз го взимах с една хартия там, чупих го и го пърли в комната за бутон. И като ми стана лошо, разби ми се сърцето. Какво трябва да правим? Ама го сложих настърни, за да запаля огън там, да го пърля в огъня. Макар че тоя коврат, той му казва, ако намерите яйце в дома си, не го хвърлите в огън, защото после магиосниците много страдат. Еми магиосните да ми не излагат яйца. Един човек свидетел. Викам, дай ми панелата. Бе, викам, кой ми е сложил панелата на леглото? Той ми паща панелата, оп, пада яйце от панелата. Та да ми отишна кокошката там в спалнята да ми изнесе в панелата и те. Една кутия, една такова високо, един рад там, една кутия, инструменти ли. Отварям инструментите, вътре яйце. Е кокошката вътре, може да снесе. Ама, не знам. Ама ето, жив съм. Толкова години ги правят тия яйца, ще ги измори го. И той, който върви с косата сега и реже бурените, ще изреже и магиосите. Нека ме чуя, защото те сигурно ме слушат. Нема да стане. Имаше огньовец за тях. Моля? Имаше в събота огньовец за тях. Къде? Има си специал... А случайно ли ми се даде миналия път да прочета 26-ти псалом и 34-ти? Да. Случайно ли ми се даде? Кроят заговор, но те, как го кажат, мрежа. Слагат мрежа пред теб, но сами ще паднат в същата мрежа. Те ще си паднат там в тая мрежа. Какво си занимават? С какво си занимават с тия бокуси? Господ да ги смамре. Амин. И така ще молим и за тия хора, Бог да ни благослови, Бог да ги изцели.
има две сестри и двака, едната е с лупус, едната е с Паркинсон, молихме се, Петър Добрич, те повече не се появиха, Господа бъде с тях. Те са като... И така прибавяме Славена и Калина, дъщерите на брат Мирослав от първия брак. Славена и Калина. Аз не знам, че има две дъщери, но това ми се казва. Първо те я познавам, Славена. Но това е Калина е в, в Швеция, мисля. И се е изгодила там в Швеция. Бог да я благослови. И той, понеже казах му, нали, че сестрата не казва да изтри нейните синове. И той казва, ами тогава сложете на те, на нейно место, моите дъщери. И той не се притеснява, че ще се молим за дъщерите. Те имат нужда и двете, Господ да ги помилва, да ги благослови и така, и така ще се молим. За тия хора с вяра и мисли предвид, че се сгъстява атмосферата, добре е казал папата, питат го, ще има ли трета световна война, той е казал, трета световна война си върви, тя си върви. И за това ще се молим и това, което е дадено като сън на Тадеос, партия Тадеос, за три месеца война. А то беше преди един месец това. Обаче това беше преди един месец. Ема той казал, че след три месеца. Да, бе? Да. А, аз един месец. Не, преди един месец преди го казах. Преди един месец. Тоест след два месеца. О, ами не е лошо да се молим. Да, да, да. Може и да е лъжливо. Обаче какво? Като се помолим, Господи, опази България Божия. И да опази България. Амин. И дай си Боже. И дай си Боже. Сега тя войната си върви, е това, дето са се опитали Гешев да го гърнат. Да. Това кое? Това е война. Това си е. Но не ги дава сметка, че за всичко се плаща. Значи, в Бахмут са загинали 20 000 руски войници и 80 000 ранени. Само в Бахмут. Абе, 20 000 са загинали за тех, нещо викат. 20 000 не са много, защото те са, не знам колко, те са 150 милиона. 140. А? 140 милиона, там беше. 140 милиона. Ема, да, ама тия байки, бащи и деца на войниците, какво имат? 20 000. Е, казват, че 10 000 са от наемната армия. Това е същата статистика. От наемната армия. Ами, лудост е войната. Лудост. Това е лудост. Нали пази Господ. И от земетресения, виждате какво става в Сирия и в Турция, това, което пише в Библията, няма да могат да ги погребат. И аз си мисля, как да не могат да ги погребат, бе? И ще ги погребат, край на крещ ще ги погребат. И сега нашите българските пожарникари казва, не можем, не могат да се погребат. Пет плочите, трак. Плочи, железобетонни, са ги натиснали отгоре, не може да ги мърне и не може да се погреба. Изпълнява се словото, няма да могат да ги погреба. Освещов блока как е пропаднал целият? Еми, пропаднали те се сринят, те сигурно са били тухлена зидария и плочи. И зидарията се срива като се рази и плочата пясна върху. Станало, какво е станало, както Бог е казал, така ще стане. Нали, вие чухте и тук, аз ви казах на 23 януари, чух глас, за една нощ ще загинат 100 000 души. Не, тук го казах. За една нощ ще загинат 100 000 души. И сирийците казаха, че техните са 45 000, но турците мълчат, не казват колко. Загинаха сигурно 100 000. Защо? Защото Бог го допуска. Всичко е под Негов контрол. Нали? Ама това дявол е виновен. Ние сме си виновен,
молим, защото грешим. И, нали, кроят капан да унищожат Израел. Нема да мога да го унищожа. Не може, защото пише тук. Бог ще направи Израел. Светило, околните народи, слава. Как ще се справи сламата с светило? Не може. Нема да може. И който се залови за Йерусалим, ще се изхилява. Който подигне Йерусалим, ще се изхилява. Защото Йерусалим ще стане стена хелка. Защото Бог да е. Каквото каже Господ, това е. А ние да се молим да не стане това, защото не дай си Боже, ако стане война, става страшно. Това, което аз видях, ви казвам, че беше страшно и ужасно. Както казва пророк, видях нещо страшно и ужасно. Господ ми издигна в небето и погледнах цялата земя пустиня. Пустиня от планината нагоре, Северна България, Румъния, Украина, Русия, Китай, всичко пустиня. Пустиня. След това се обърнах на юг, планините там. Иран, един престол. И изведнъж това престол стана на пясък. И всичко стана в Иран на пясък. Трупат ядрено оръжие. Иранците работят, трупат и като гърне ще стане на пясък. И всичко се прави да се унищожи и здраве. Не можем, хора. Бог е казал, че няма да може. Няма да може. И сега брат Христо Резина, минава да се прости, че го споменавам името в събота, учител Резина, че е дадено за тая сестра и чула второто пришествие и вижда видение във въздуха Исус Христос. Второто пришествие. И други някои неща, между другото, нали, и за него се казало нещо там, той вика, това не е верно, аз не го приема, както и не. И той нищо не е приема. Но аз си мисля какво означава това. Ами ако има опасност от Втора световна война, Бог може да от Трета световна война, Бог може да ги изпревари. Да дойде пришествието и да се разчисти сметките с тях и да дойде. Но щом се е появил Исус Христос, значи няма да има война. Значи той е спасителът. Какво да има? Това да е. Няма да има война. Не дай Боже да няма. След като Исус Христос се е появил на хоризонта, значи той е спасителът. Да, и няма да има война. Ама казва второто пришествие. Това значи второ пришествие. Второто пришествие вече не се знае дали ще е война или потоп. Ето не е второ. Потоп няма да е всички. Защото това ти казвам, че Господ може да ги превали. Но ние няма да сме живи, ние ще сме горе при Бога. Ето, а голямата скръп къде ще отиде? А голямата къде ще свири? Добре, да не се разтъпи. Правим, повече ако имате въпроси, казвайте това, което прочетахме, с което сте съгласни или не съгласни. Отново ви казвам, ако някой от вас не е съгласен да се молим и за сина му, дъщеря му или така, както сестра Тани се обади и каза, аз не съм съгласна да се молите за моите синове, те са си добре, те са здрави и сега, понеже и Марта дойде, нали, едни искат, не съм писал синовете и дъщерите им, други пак, защо па съм писал синовете и дъщерите им и затова, оние, които искате и не са ви писали синовете и дъщерите, обаждайте да ги запишем. Оние, които искат да отпишем и синовете и дъщерите ви и родините ви, обадете се да не се молим за тях. Кажи, Владо. Роман да го добавим ли в списъка, Роман? Кой? Роман. Роман да го добавяме ли в списък, да спомена някакъв Роман ти казва. От Димитровград някой ти се обадил. Е, нали някой от Димитровград каса ти се обадил? А, той е
Той е на мястото на това, на тия, на силовете на... На Тани. Къде го ще? Григор дали е прибавен към списъка? Григор? О, да, Григор, парализиран. Да, болест. Той вярва ли в Бога? Като му се чете словото, се разплаква. А иначе не мога да разбереш. Той не може да разбереш. Той вече година и половина. Григор, пиши ми. Григор, аз знам химикалка, но запишете и Григор. Запишете Роман, запишете и Григор. Тежко голо. Сега, ще има хора, които са недоволни, сега... Някои доволни, някои недоволни. Григор, а иначе парализиран ли е? Може да... Само лежи, не може да стане. Само лежи, не може. Десната половина не мърда изобщо, ни крак, ни ръка. Аз имам един пръсочек, Григор, дано да не е той. Колко годиш? Около 60 години. Мога ли да запиша и аз за алкохол? Кой? Моя племеница. Ама тя иска ли? Е, тя не знае. А, не може. Трябва да я питаш, иска ли да? Защото така е контрол. Така ли? Така се получава контрол. Ние се почне да контролираме. Добре, не го знае, затова искам да... Добре. Да, знаете, да. Тя трябва да поиска. Трябва да попитам. И ако иска... Иначе ще се получи война в самата нея. Ангела идва да я освободи. Тя, а онзи там рогатия не дава. Рогатия да пречи и така, че не бъде да стане. Да. Добре. А други проблеми, другите има ли? Да се изправи това. За операцията на Руслав. Да. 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 Да, ти си показал вече. А, забавно. Списък си. Да, да. До 10 май. До 10 май. Да. Това е 5-3 звена. И Ивайло. И Ивайло, който има дроб. И 4 пъти. Чакай, ела по-близко до мен. Че не нищо ли чу? Кажи някакво иска. Моми за Ивайло. С COVID, който е карал COVID 4 пъти, има тромб. Да. За Лидия също, която е боликва. Ивайло, който е болен от COVID, има тромб. Бил е болен. Да се смири, да. Бил е болен 4 пъти от COVID и сега има тромб в корема и в белия тромб. Как ги знаеш тия тромби, но да се молим нещата да станат така, че Господ да помогне и чрез лекар. Ще да се молите за мен, че имам проблеми в работата. Да. В работата имам проблеми. Имаш проблем в работата с колегите. Ами ще има проблем. Позната работа. Панчо, да ли те? Искам да квартира за сега лекарство. Бог ден закрива квартира, за да го място. Ти си бери квартира. Да. Те много ме лъжат с вода, дойде ми вода, 30 кубика. 30 кубика вода. Да. Аз искам да взема тултик. А къде ти бери? Тук е на големия пазар. 30 кубика, това е. А не знаете ли си водомер там? 30. Имам си, обаче те ме лъжат. Не ми показва бележка. Искам да се махна, да има проверка. А са мали? Са мали? Я масна, да. Как се казваш? Юлия. Знам, че Господ ще ми намери. Юлия се казвам. Юлия? Да. Юлия. Добре, Юлия. Ще се молим. И за него. А, добре дошъл. Кажи се, за тебе да се молим. И какво е това? Парализа. Парализирам. 20 години. И се подобрява. А как се казваш? Валентин. Валио, Валентин. Панчо, напред едно место тук, Валентин. Да можеш да седнеш, да се можеш. Можеш да седнеш тук, брат Валентин.
Къде живееш? На улица Шипка. На улица Шипка, да, знам ли къде си. Добре. В Тресо. Съветското пошло. Културният център. Добре, добре, Валентине. Брат Петре, понеже аз с зъбите сега ги лекувам тук с брекети, да. И сега от няколко дена, не знам дали е заради това или нещо друго, но имам такава лека болка или какво, като се чиста зъбите на венците. Ако може да се молите за мен, венците и зъбите ми, всичко да е наред. Добре. Браш Петре, и Светла се обажда, че е гонен. Кой? Светла. За жилище. Ами Светла за жилище, ама вижте, там хората и казват да не носи тия бакуци и си има проблеми. Тя носи картони и не знам какво, препира се, кара се с тях. Какво да правим? Трябва да ме дисциплинираме. Боже, е повил да се покажи. Да кажат, но щеска съмъвах се с Марито. Да. Че е застанала така срещу мен и си говорим и ми вика така както е това. Да. Пред където е къща ли и какво е пред, пред вратата. Тя вика, демек, че има магия. И ми вика, възможно ли е, говориме, питаме мене, възможно ли е, с тамян да направя някакви неща там, което трябва. С тамян. Какво да на тамян? Тамян. А да е възможно. И аз си викам ми, защо да не е възможно? Вися, послушайте ви. Защо ми дава сън, толкова има? Миналия месец, може този месец беше некъде, преди, точно в 12 часа, усещах, нали, демонично присъствие. Аз знам, че те кълнат там, събират се, Господ да ги смъмра. Но, може да ми се смеят, нали, нека ми чуят по целия свят. Но, взимах, Димчо ми е купил една такава, как си казва, такава. Ручка. Да, взимах си кадилницата. Кадилницата. Служих си. Тамян. Въгнища. Запалих си тавяна, обиколих си и тия се изпариха. Направо ги виждах е там, е така, над мен, без нея. И се изпариха. Така че, идете да го подценявате. Ние няма да кадим камяна. Ако искате кадете, обаче опитайте. Ако имате нападение, вечерно време, нощно време, усещате го. Пали, кади и не се бой. В името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядва магиостически духове да се върнете там, откъдето сте изпратени. И даже самия като када и усещам помазание и присъствие. Отивайте там, откъдето сте пратени. И те се разпръскат. Не се плашете. За мъжа ми е намерил яйце, като си ходи на село. Ние много яйца слагаш при нас, като при тебе. Яйце на нивата. На нивата, където е до рано. И той ми вика сега, какво да го правя? Викам, нали чух брат Петър какво казвам? Какво да го прави яйцето? Това яйце за Великден се слага, за да има берега. Да, какво става това? Заобщо да знаеш какво? В реката или в огъня? В реката или в огъня? Кой каквото е наричал на главата му, за да се спаси душата му. За да се спаси душата му. Защото тия магиосници не си дава сметка къде пътува. Нали аз съм свидетел на 5-6 магиосници, за които Бог ми каза, иди и кажи, след един месец е мъртва, ако не спре с земля с маги. След един месец тя умре. Една Мария, втора Мария, Деспина и още няколко там. И отидоха си. И нема ги, ама къде са отишли? Къде са отишли? И после пишна там, Господи, аз много зло сторила, ама и ти много жестоко ме наказа. И че те накаже, как може да посегаш деца да се разболяват и да се радваш, че да, от нещастието на хората да се радваш и да се храниш от нещастието. Господи, ги смамреш тия магиосници. Добре, моля.
Господи, всемогъщи Боже, Татко Небесен, благодарим Ти, че прати Твоя Син да дойде на тая грешна земя, за да имаме тая надежда, че ще видим лицето Ти. Стой тук. Господи, Твоя Син умря за нас. Твоя Син беше бит, мъчен, закован на кръста. За мен и моите брати и сестри, за брат Валентин, за всички, за брат Баро, за всички останали, които са болни, за Петя, за всички тия, които ги прочетах в тия списъци, за тях страда, за тях умря. И те молиме, Господи, да ги помилваш, да ги благословиш, тия наши брати и сестри, които са в отеснение. Молим и Те, Господи, ако има наследствена обремененост върху нас, да я покриеш със Твоята кръв. Амин. Ако има изговорени клетви, заклинания, прокове, моля Те, Господи, да ги разрушиш. Амин. Защото е писано за Теб, че ще разсипеш и ще съсипеш делата на дявола. Амин. И затова Те молим, дойди в нашия живот, Господи Исусе, и съсипи делата на дявола. Алелуя. Съсипи делата на дявола. Това в живота на брат Василий и сестра Цецка. Амин. Занимават се горките хора с тия яйца и си навличат проклятие върху главите си. Ние обаче изповядваме и вярваме, че никаква клетва, никакво магиосничество, никаква прокоба няма да достигне до нас. Защото сме покрити с кръвта на Исус. И затова Те молиме, Господи Исусе Христе, за всичките тия хора, които аз ги прочетах тук, на това място, в този храм. Разреши проблемите. Амин. И цели телата. Амин. И цели душите. Амин. Прости греховете. Амин. Молим Те, Господи, да помилваш ония, които в момента са в тежко състояние. Молим Те за този човек, в който са намерени тромби. Тромбите да не стигнат до сърцето. Опази сърцето. Помогни да се разрушат тромбите и кръвта му да се нормализира. Молим Те за зъбите на нашия брат и цели зъбите му. Ние сме свидетели на такива, които дойдоха болни зъби и Ти ги цели. И сега пред нас стои брат Валентин в много тежко състояние. Преди много години той е получил инсулт. Дясната му ръка е парализирана. Господи, ние сме свидетели на хора, освободени от инсулт. Молим Те, макар за лекарите, това вече да е късно, защото са минали много години. За Тебе никога не е късно. Това за медицината може да е сложно и трудно и невъзможно. Но това, което за човеците е невъзможно, за Бога е възможно, защото за Бога всичко е възможно. Молим Те да простиш греховете на брат Валентин. Каквото Ти е съгрешил от малко момченце до този момент, Господи, прости греховете му. Пораси го със Твоята кръв, Господи, и изми го и очисти греховете му. Ако върху него има наследствена обремененост от родители, прародители до трети, четвърта рода и до десета рода, моля Ти да покриеш това проклятие, защото Ти като увисна на Голгота на кръста, взема проклетиите ни върху себе си. Алелуя. И затова проклятието върху Валентин
Ти ги взема върху себе си и ги дигни ги от Валентин. Амин. Махни ги от Валентин. Амин. И моля ти за поведение на твоите ангели да извършат операция, която е необходима да се регенерира и възстанови. Амин. Алелуя. Нервните клетки на двигателната система, на тясната ръка, на десния крак. Моля те, ако има увредени мозъчни клетки, регенерирай ги и възстанови ги, Господи. Прослави се в живота на брат Валентин, духовни го. Изпълни го със силата си. Нека твоята сила да мине от темето на главата му до пръстите на краката му и обратно нагоре и надолу по гърбачен стол. Господи, изцели го и възстанови го. Господи, да го видим здрав между нас. Слава да бъде името ти. Моля те, Господи, спаси душата му и цели тялото му. Да, Господи. И ако срещу него са изговорили клетви, магиосничество, заклинания и други бесовски дела, разруши ги, разпръсни ги, Господи, от живота му. Алелуя. Да се върнат на магиосниците всички клетви, заклинания и прокови. Милуя. За да се спасат душите му, а той да бъде освободен и развързан. Алелуя. Развързвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух, брат Валентине, по всеки болестен, зол, магиоснически дух. А ти развързвам тук на земята и в небесните места. Бъди освободен от всеки болестен залиничен дух. Във раните на Исус бъде и царе. Господи, помилвай Твоите люди. Молиме Те, Господи, за сестра Теменушка, за защита. Молиме Те за брат Панталей. Изцери гръбначния столб, изцери ръката му, Господи, помилвай го. Господи, молим Те за Петя, привлечи я към себе си. Говори на сън в нощно видение. Дигни всяка клетва, заклинание, магиосничество от нейния живот. Не знаем, но Ти знаеш, Господи, каква е причината. Но Ти царява всяка болест и всяка немощ. Но най-вече Те молиме. Говори на сън, откри се. Както на тази сестра си се открил да Те види, че стоиш във въздуха, така се откри и на Петя. Да повярва, да предаде живота си на Тебе и Ти си готов и чакаш да приеме мирния договор на крещника с небесно царство, за да бъде изцелена от тая болест. Молим и Ти изцеля и помилвая. Молим и Ти, Господи, за брат Мирослав. Благодарим и Ти, че днес е по-добре от вчера. Слава да бъде Господи. Но Те молим и за съвършено изцеление. Амин. Дихни го и изправи го, Господи, на нозете му, за да се прослави Твоето име и опази Твоя дом от лъже брати и лъже сестри, които идват и рушат вярата на съпругата му. Моля Те, Господи, тия хора да ги държиш настрани. Амин. А хора, които вярват тях, да пращаш при тях, Господи. Амин. Слава да бъде името Ти. Чуй молитвата му за неговите дъщери. Господи, спаси ги, привлечи ги към себе си, за да повярват. Ето Той ми говорил, но те казват, татко, да оставим този въпрос за друг път. Така е, от домашните, от собствените, от близките не искат да повярват, но Ти имаш много Твои служители, които да ги изпратиш там при тях, да им говорят, да ги привлечат към себе си, алилуя, за спасени душите им. Благодарим. Господи, да чуе Мирослав добри вести, че дъщерите му са повярвали. Амин. Слава да бъде името Ти, поне си ни обещал, повярвай Ти и ще спасиш Ти и целият Ти дом. Слава да бъде на името Ти. Молим Ти за Радослав. Господи, предстои му операция на 10 май. Молим Ти тази операция да бъде сполучлива, той да бъде изцелен, освободен, развързан. Молим Ти за брат Иван, има проблеми в работата. Ние знаем колко е трудно понякога с тия проблеми, защото настърхват
антихристи срещу християните. Те не си дават метка, че са водени от духа на антихриста. Когато се срещат с християни, търсят начин да им навредат. Моля ти да го бронираш и да го защитиш. Господи, молиме те за всички твои люди, които са в утеснение. Помилвай, благослови и цари всеки един от нас и нашите родственици. Помилвай ни, благослови ни, Господи, опази ни. Опази България от война. Опази война от терористични актове. Всеки терористичен акт в България да завършва неуспешно. Алелуя! Слава да бъде нивито ти. Молим и ти опази България от катастрофални наводнения. Да, Господи. Земетресения, урагани, бури, торнада, Господи, пази труда населените. Благослави и пази църквата си, Господи. Молим и ти за свещеник Димитър в Чикаго. Ето той се е предал и казва това края. Края знаеш само ти, Господи. И затова те молим да го изцелиш. Амин. А то е дух на коронавирус в името на Исус да напусне Димита. Да напусне духа му. Да напусне душата му. Да напусне тялото му. Да напусне дома му. И той да се изправи в църквата и да прослави името ти. Амин. Господи, помилвай всички твои люди. Амин. Молим ти за свещениците, за пастирите, за дяконите, за проповедниците, за евангелизаторите, които разнасят Божието Слово. Пази ги, ръководи ги, пази ги и нас, защото до сега си ни пазил и ние ти благодариме, Господи, че всичките им планове се провалиха. Да се провалят плановете на антихристите и за напред. И да се изпълняват Божите планове. Слава Тебе! Молим Те, Господи, ето чуваме, че някои пастири и някои свещеници, които работят по-усърдно, са подложени на преследване. И аз се обадих на един от тия свещеници и му казвам, а той казва, ами то винаги си е било така. Оние, които работят за Господа, ще ги преследват, разбира се. Но Господ ще ги пази. Слава да бъде лимита. Пази ти и помагай им, Господ. Да се разпространява Евангелие. Да се разпространява Словото Божие. Молим и ти, за брат Димчо, Господи, ти знаеш какъв проблем има в работата. Работата му е добра. Но ето и там има антихристи, които са разтръгнали. Смири ги, Господи. Смамри всеки, който е натръхнал срещу Твоите люди. Да се свести и да се опомни. Милост, Господи, за тия, които имат проблеми от какъвто и да е характер. Милост, за тази жена, сестра, която има проблем с щитовидната слеза. И щити, чисти, изцери. Четовидната жлеза. Амин. Милост за всички ли, които имат други, каквито и болешки и болести по телата, и царява и крака, амин. И царява и кости, амин. И царява и стави, амин. И царява и бели дробове, амин. И царява и черни дробове, амин. И царява и бъбреци, амин. И царява и сърца, амин. И царява и кръвно налягане, амин. И царява и диабет, алилуя! Господи! Изцелявай кожни заболявани! Изцелявай талаци! Изцелявай панкреаси! Молим ти за този брат от Бургас, болен от рак на панкреаса! Изцели го! За твоя слава и за чудо! На лекарите да се чудят! Изцели го и помилвай го, Господи! Слава да бъде нивито ти! Молим ти за всичките люди, които са ни се обадили да се молим за тях. Там, където са, посети ги, благослови ги, изцели ги,
Значи твоята сила да мине от темето на главите ни до пръстите на краката ни. Амин. И всяка болка и всяка немощ да изчезнат в името ни. Милост Господи. Слава да бъде в името ти. Слава Тебе. Благодарим ти, Исусе, благодарим ти, Господи Исусе. Благодарим ти, Отче Святи и Праведни. Благодарим ти, че ни изцеляваш, че ни храниш, че ни помагаш. Алилуя. И сега всички заедно желаем да ти се помолим, Отче Святи и Праведни, с молитвата, с която Твоя Син ти ни учил да се молим. И като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай му нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Явно Велик Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нашето чудесие и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанието, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството не ще има край, и в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и уславяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Така, за атаките на магиосниците, които се осъществяват, просто трябва да имат истинска молитва. Да вярвате, че като се помолите това, което брат Петър казва, да се върнат огня и се стрели на главите им, но да се спасат душите им, това да стане факт. Трябва много силна молитва и вяра. На мене мислите, че не ми се случват. Знаете ли какви сърбежи ме нападат? По тялото тяло. Непоносими сърбежи. И ако не викам непрекъснато и продължително, защото не трае секунди, то трае по-дълго време. Но и за всички тия тежки случаи, всички трябва да се молят. Не само тия, които са приели пост. И без поста. Колкото повече се молят, толкова по-голяма сила има. Аз усещам. И за мене се молят. Сигурен съм. Когато аз се помоля за някого, получавам благодат. За този наш брат Валентин, който е с парализа, виждам влака стрела. Има един влак стрела, който пътува между Франция и Великобритания. И през Ламанша минава, е такъв влак стрела виждам.
Значи ще има сила явно, щом го дал този влак. А той в Япония такива влакове се движат с по 300 км в час. За Пантелей. Значи виждам на един жилищен блок на покрива. Някои блокове имат такива като тераси и отгоре още продължават някакво... Виждам една вертикална стена с една малка стълбичка. Тези стълбички са такива ревизионни, които да се качиш да провериш, ако има някакъв инцидент, и той се качва по тази стълбичка нагоре. Стената е отвесна и стълбичката е малка стълбичка, такава някога и пожарникари може би се качват, когато има пожар. Явно движение, може би става прав за движение или за нещо друго. За брат Мирослав виждам една стара пожарна кола бил, а за неговите дъщери, които не искат да повярват, все още. Чувам да тиктака часовник. Какво за неговите дъщери? Тиктака часовник. Часовник. А, е, трябва да чака. Ще му дойде време. Не, има време още, ама не се знае кога ще спре. За благословението на България. Коленопреклонна молитва. Колкото може повече. Коленопреклонна. Да. Трябва да... С вяра, разбира се. За изцерение на различни болести. За всяка болест си има причина. Трябва да си помислите защо се случва това. Каквото и да става, ето, виждате като се помолите на някой светия и от тока изчезва. Или нещо друго. И за най-тежката болест от тока изчезва. За този брат, който има тромб, трябва да се моли, изповед, да има... Разбира се, може да вярва и на лекари, защото има такива тромболизиращи вещества, които се дават и тромбите изчезват, ама те трябва да се дават в момента, в който... Още когато открит тромба, веднага трябва да се дава, за да може да подействат. Това и за инфаркта, и за инсулта важи, така че... Просто трябва да има вяра този човек и пак да се замисли защо се е случило всичко това. И за символа на вярата виждам една войска, която марширува. Строява се и марширува. Така че трябва да сме готови за битка. А за Трета световна война, според мен, все още не са се случили някои събития, които ги пише в Библията, и чак като се случат тогава. Нали пише, че вие ще чуете за войни и за други бъркоти. Не се притеснявайте, защото все още не е дошъл края. Това го пише в Библията. Така че... Това трябва да стане. Да. И храма не е построен, така че също. Той ще се построи там. Бог да ви благослови. Аз, значи, когато се молихме за парализата на брат Валентин, аз почувствах, изпълни ме мир и същевременно и радост. Аз мисля, че това е Бога, защото ето Панчо също каза, че вижда един скоростен, много бърз влак. Така че явно наистина Господ ще бъде с нас, брат Валентина. Да. И той усети.
Има да ти усети помазанието, нали? Да. Усети го, да. И още нещо да кажа от мене си, от мене си, но все пак за Трета световна война никой не знае кога ще дойде. Войни е имало винаги. В Европа са се водили много войни, така че може да дойде след 3000 години, може след 3 милиона. Това са Божии работи. Не може да, да казваме кое кога ще стане. Трябва да си живеем живота, да, който ни е казал Господ. Защото любците ми, как им казват тия... Някой има... Ястреби. Ястреби. Ястреби и гълъби. Гълъбите да, са да, за те ще отговарят. И особено сега такива, които са болни, за Криси. Криси вика ми, тя не е виновна, той е демона в небе. Ние към тия хора трябва да сме... Бог ни изпитва с тия хора. Да. Какво ни е отношението към тия хора? Сестра Розалия казва... Отново вика изкъщи непрекъснато. Във война е ние. Във тая война е, защото ние се молим. Да. Църквата се моли, той е тук без нея. Той търси начин, не знам дали разбрахте, тя се е пърлила пред някакъв камион преди известно време. И той е казал, вика духа ми, каза, пърли се пред камион. И тя що продължава да... Ема, не може продължава. Той. Тя е вързан, тя не знае какво прави. Не е и трябва да се молим и за тия хора. Ами, не може, да не го казвам един брат, биха ми тия хора ми ги изгодирайте ги от църква. Има си да. Та работа в водици и не им дайте Господ на търпение. Точно на тек трябва да даваме, а не, да. На, не им дайте се да ми изгодирайте. Как да ги изгодирам? Да ги пратим в психиатри. Кажи. Относно Криси, сещам, че сега в католическата църква го има това, в православната го няма, но в католическата църква те имат екзорсисти, такива свещеници, които се занимават специално. Такива е имало и православната, и се казвали за клината. Имало е. В православната църква е имало по манастирите и за лекули такива психично болни хора. Но тези свещеници казват, че наистина има случаи, когато хората те просто си изгубят личността и демона ги обладава напълно, те лицето им тук осъзняват цялото и почват да блъскат, петима човека не могат да ги удържат. Така че наистина, ако трябва в крайни случай, може би за Криси трябва да е... Ние знаем и за Гадарината, върза с Кърго, с Вериги, той чупеше Вериги. Ами, ние сме един, че ще ви кажа. Значи един ден, като отидахме от тях и започваме да се молим за Криси, а аз я държах с... Ти беше влезнал в коляно в корема. В коляното, а той беше фанал за косата. Със всичка сила. И каза така или пърли като... Като... Да. Перца. Като перца. Това не е Криси. Това не е Криси. Ето виж колко бе дичо. Ами... Аз съм виждал, който е... Тя не е. Ние трябва да знаем, че той, който говори, не е той сатана. Има причина, ние ще си молим, лека бойка се разкриват. По интернет малки дечица, съвсем малки късат вериги, дебели, огромни. И кой днес ми каза за какво? Некой се обади аутизъм, защото аз не се сещам каква е. Не помня кой ми се... Днес много хора ми се върждаха, едно дете аутизъм, друго не знам какво, болни, измъчени хора. Какво е това заборави? Демоне! Те, той тип ще ми каже, това аутиза в Елипери. Баща се така за касата и е така с главата. Бам! Удър си главата стена. Легна на земята и почва да си удър главата. И им казахме, дай да ви какви книги има. Чуйте го това, вие всички слушайте. Чуйте го това. Събраха всички книги. Помолихме си и на другия ден това дете отиде на училище. Обаче все още има проблем. Защото имат дискове, рап, рок, не знам какви казваме на бащата, дай това, нали, няма да го слуша, но то е цяла стена с дискове. Това е сантиментална стойност, това няма да го пипате. И детето си остана по лови церемон.
но почала кой е училище. Като изпълниха книгите и тя каза, еме, то няма значение, тази книга не мога. Тази книга седи там и дявола стои зад книгата. Да. Тази книга, ето това ви казвам сега. Хубава книга, чиста младеж. Намерете я четете. А не може тази чиста младеж, голи жени. Голи жени, голи мъже в чиста младеж. Това кой е тия илюстрации, кой ги нареди там? Кой ги нареди? Аз не вярвам, че е такава книгата, тя е от унгарски автор, че точно така се ги направи. Моля ли? А това се прави умишлено, младеща да се похвали. Нали казвахме, казаха и по телевизията, някои учители са тръгнали по ресторантите и по тия, по как се казва, дискотеките. И ученици, 12, 14, 15 годишни е пълно по дискотеките, по ресторанта. Какво е това? Къде са тия родители? Къде са родителите? Те им дават пари. Сега, понеже на мене ми поставиха така, брат Петре, моли се, понеже, това беше преди 50 години. И се говореше за морално падение на българската нация. Какво да направим? Какво да направим? Какво да направим, за да спре моралното падение на българската нация? И аз се помолих. И Господ ми каза, това ще е помре на комунизъм. Жените да не ходят на почивка, на екскурзия сами. Жените, мъжете, децата на ресторант, заедно с семейство. На екскурзия, мъжа и жената и децата. На море, мъжа, жената и децата заедно. Спира моралното разрушение. И аз му казах, мисля, че на бачи, те си смяха си. Ха, какво говориш, бе? Ти къде си, това няма да стане. И няма да стане. За това не става. За това не става. Децата сами. Не може. Те тогава ми казаха, как ще стане бе? То сега има младежки лагери. Ти къде говориш? Партията не ги праща там на младежки рай. Ама какво правят по тия младежки рай? Партията ги праща, вика, на бригади. На тия бригади, момичета, които аз ги познавам. Знаете какво направиха там? Изкъртили им вратата и през уста една по една ги изнасила. На бригади. На тия бригади. И това се прави умишлено. Да се разврати младеща. Разберете го това. Това не го прави нашите българите, но имат по-високо стоящи над нас, които казват българската младеж да се разврати. И тогава България ще бъде предадена в ръцете. Това е Валам. Това е... кой беше там? Мразя... делата им. Николаитите. Това са Николаитите. И Николаитите, това, което аз съм чел, имаше една благородна поезия на бабчик на Александър Невски. Вика, аз имам една огромна библиотека с така, нали, доброто любието от другите. Давала ми книги да чета от неките. И оттам съм чел епископ Николай. Той е бил от дякони. Един от дяконите. Обаче в неговата църква се допуска. Допуска се танци, започнало и с танци. Допуска се музикални инструменти, различни танци. Допуска се такива естрадни певци, певици. Допуска се момичета да стоят пред църквата от туники, облечени по римско време и да канат клиентите вътре като на публичето. Това дело Господ го мрази, така пише в Откровение. Господ мрази тия дела. А какви беха делата, какво каза Валам на Валам? Навери хубави жени, прати ги там при войниците, те ще почат да бъдат, Бог ще ги предаде в ръцете. И така стана. И загинаха 23 000 войници.
докато пинението и действо с копието проводи и жената и войника. И Бог се отвърна. Мразя делата на Валам. А Валам е пророк. Валам пророкува за Витлеемската звезда, за скитъра на Израел. Той пророкува, че ще дойде Исус, ще дойде Витлеемска звезда. И въпреки това даде такъв лъжлив съвет. И сега тия учители, които казват, абе младежите да се... Значи с нощи като гледам, да викам това, те ще се повъркат там. Белът ги дава, едно момиче особено скача въздуха. Ооо! Е това, църква ли? Рипа, скача вътре, е такова. Какво, как се стои пред Бога? Благоговение, това благоговение ли бъде? Ама брат Петя, те така се освобождават от напрежението и се оттърсват от песовете. Дали се оттърсват от песовете или гръкачолоците? Или гръкачолоките? Трябва да има разлика. Аз не имам нищо против тия естрадни и песни, но работа е това, че в някои от тия евангелски църкви се появиха неуспяли естрадни певци и певици, които им е минало времето или не са отчали на естрадите и се качиха на естрадите по църквите. И се качиха на естрадите по църквите. И има така една певица и аз си казвам, погледи си как се влече. Извинайте, ама тук разголема, но тук късната поличка и се качва на вола там и пее. И какво пее? И какво правят мъжете в тая църква? Гледат. Гледат и краката, гледат и гърдите, а много-много не ги интересува това, което тя пее. И я пожелават. Това е. И повтарям го, ще накажа Йерусалим заради жените на Йерусалим, които ходят с вирнати глави, вирнати ши и съблазняват мъжете. И Йерусалим беше наказан. Ще накажа град Йерусалим. Записано е Библия. Заради жените, които ходят с вирнати глави. Така ли трябва да бъде? Има тук един брат, на който довел едно момиче при баща си и казва, одобряваш ли? Не. Защо? В нея нема нито срам, нито свят. Така ли беше? Нито срам, нито свят. Аз съм ти баща, аз ще бъда свекър, тя за пред мене се държи като господар. Нема го това. Така, това е положение. И затова, моля ви се, наближава причестието, Пачо казва, че трябва да минем през голямата скръп, но и тази голема скръп, Бог може да ги насмете. Но, всеки за себе си, трябва да сме готови. Сега, има нападение. Има, аз ги усещам. Аз усещам, когато някой човек се моли за мен беко. Аз си седа нещо писали на компютър, за изведнъж усещам помазание и присъствие. Некой некъде се моли за мен. Но усещам също, когато ме нападат тия нечестивци и някой ме кълне. И аз става ви казвам на главите. Връщайте се обратно. Връщайте се. И много пъти съм го казвал. Нали, знаете, една магиосница, много известна Мирко, изплашила е много народ. Тя ще види то Петър Велик, какво ще му се случи. Знаете, какво ми се случи? Тя ослепя и умре. Но наистина, през нощта са рува, че идва един грозен, черен, страшен. Викам, питам те, Божето име, кой си ти? Аз съм магиосницки дух и съм пратен да те мъча. Кой ти изпрати? Магиосницата от Мирко. Айде не почи да ме мъчиш. Да те мъчам, а ме е страх. А защо те е страх? Ами защото нещо държиш в ръката си. И аз като погледнах, държа ръжен, такъв, нали, дето си слагат въглища в тия печките с въглища. И както го държах, само казах така. И той изпродава пиу и чез. И след два дни Мария ослепя и умря.
Тя ми го е пратила, а той се е върнал върху нея. И сега, неговите, нейните роднини са бесни. Те искат да ме унищожат, ама не може. Ще ги изтреби Господ с тях. И затова носят яйца, носят буклуци, носят ми джипс. Той е племенник, Васко, да ме чуе. Професо, ами казаха, тук на сестра Мария каза, че си си чупил крака и немало долу камар си гипс, трябвало да ти гипсират крака. Вика, махай за тук и за този гипс, взимай си гипса и се махай. И той го служи, то така му е наредено, на прага, на портата отвънка, на прага, там да си стъпи. И аз го ритах този град, подмести го. И като ми заболя кръка, какво е това? Значи демон, дядо. От тук нагоре се едно, че ми режат те така кръвърти, болката върви нагоре. И аз вика, гледай, накриво съм съпил. Какво ли съм? И се сетих за гип. И като казах, това в името на Исус, магиоснически туши. Вън от кръка ви така. От! Изчезна. Изчезна. И се страхувам да не би, понеже моят съсед, нали, той като почина, ето тук са си пали, ето тук са си пали на вратата, а той видеше през тази врата да си бере там, да си бере трева за кокошките, нали, съм казал, влиза и вътре бери си и минавал от там и горкия, може би, кокланака тия бесове и той почина, почина, сега трябва да кажа жена му. Ако влиза, какво да правим тези магиоси? Ще ги изтреби Господ. Това ще стане. Ама обаждат ме, брат Петре, ама вие не ставате ли като тях, като кажа, Господи, предай ги на Сатана. Не. Не ставаме, защото пише Библията. Пише. Който копае яма, сам ще падне в нея. Така пише Библията, аз не завиждам. Мрежата, която са приготвили за тебе, ще паднат в същата мрежа, която за тебе се е приготвили. 22 псалом. Дали? Тия неща Бог ги е записал там, че всичко, което правят против християните, ще се върне на главите. Те не го разбират, но ще страдат християни, защото им пращат такива нечисти духове. Лесно ли е на Розалия? Лесно ли е на Розалия с това дете? Не. Али, явно това е. Там има, има такъв демон. Добре, извинявайте, да тръгваме, но да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, Алилуя. С чадата ви, слава на Бога. С църквата на Господ Исус Христос на това място, всичко, което е направил. В цяла София, Амин. В цяла България, Алилуя. И по целия свят, Амин. Слава на Бога. Сега и до века, Амин. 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 Божията благодат да бъде с